Като част от официалната програма на Международния балетен конкурс във Варненската галерия Алфа Арт беше открита изложба на известния български скулптор Иван Минеков. Освен 12-те пластики, беше представена и най-новата му творба – балерина. Интересното е, че тя ще бъде връчена тази година като специална награда в категория младша възраст на 23-я Международен балетен конкурс. Пластиката балерина е безвъзмездно дарение от страна на Иван Минеков. Между двете изкуства има нещо много общо, много близко. По пластичен път се изразяваме и постигаме идеите си, изграждаме ги. Дъщеря му Паула пристига специално за изложбата във Варна от Лондон, където живее и работи. Той ми е бил учител и смятам, че има голямо въздействие върху моите живопис, въпреки че скулптура ми е преподавал. Освен творбите на Иван Минеков и на дъщеря му Паула, публиката ще може да види и платната на известния варненски живописец Светлин Ненов, които са също на тема балет.